прекрасни! Намираме се на едно от най-красивите и вълнуващи събития в град Пловдив. Конкурсът Мис България Пловдив 2026. Аз съм Габриела Василева и тази вечер, освен в ролята на водеща, заедно с екипът на Мишел, ще ви заведем зад кулисите на тази прекрасна вечер. Ще ви срещнем с хората, които я правят истинско преживяване. Останете с нас за много незабравими моменти. Организацията на подобно събитие изисква не само сила, но и сърце. При мен е една от организаторките на конкурса Мис България Пловдив, Деяна Господинова. Няма да те питам как си. Искам да знам кой момент тази вечер очакваш с най-голямо нетърпение. Разбира се, че финала и обявяване на победителката. Ще ни разкажеш ли какво остава зад кадър на едно такова мащабно събитие? Хората зад сцената, нашите партньори, без които това събитие няма как да съществува, и им благодарим. При мен е и другата организаторка на конкурса Мис България Пловдив, Тотка Генова. Здравей, любима моя, как си тази вечер, минути преди началото? Здравей, Габи! Щастлива съм първо, че те виждам тук при нас отново. Ние сме много щастливи, че успяхме за пореден път да организираме такъв престижен конкурс. Настроението е супер и се радваме, че сме заедно отново всички. При мен вече е Мюджи, която е представител на марката Алекс Авиен. Здравей! Много ми е приятно. Какво е настроението ти тази вечер? Здравей, настроението е страхотно. Благодаря на екипа на организаторите. Какво прави това събитие специално за вас като партньори? Всяко едно събитие за нас е възможност да покажем нашия професионализъм, нашата визия относно красотата, да се докажем като марка и като екип на такава хубава сцена. Само хубави отзиви чух. Смятам, че са доволни всички. Благодаря много. Привет, Симонка! Какво е настроението тази вечер при теб? Настроението е прекрасно, има много вълнение зад кулисите при нас, всички се чувстваме много добре, всички са усмихнати, всичко е както трябва. При мен вече е Гери, още едно от момичетата претендентки за короната тази вечер. Гери, вълнуваш ли се? Вълнувам се, да, но не се притеснявам. Знам, че вълнението е една енергия, която ако успееш да я контролираш, тя няма да контролира теб. Какво според теб означава да си мис? Ами да бъдеш мис е много повече от просто една визия. Това е енергия, която се усеща, енергия, която носи увереност, сила и доброта. След като надникнахме зад кулисите и усетихме еуфорията, която цари там, е време да обърнем внимание и на хората, които ще имат нелеката задача да изберат Мис България Пловдив 2026 и нейните подгласнички, страхотните членове от журито. При мен вече е топ дизайнерът Стоян Радичев. Искам да ни кажеш какво си подбрал за момичетата тази вечер. Тази вечер ще имаме ексклюзивна колекция вечерни тоалети, също една нова колекция за булки. Ще бъде много красиво, плюс това момичета в Пловдив са едни от най-красивите жени в България. Какви качества според теб обаче трябва да притежава победителката тази вечер? Трябва да бъде добра, красива, умна и да бъде себе си. Да изстоят хубаво роклите и банските, нали? Със сигурност, да. При мен сега са още две от невероятните дами, които са част от журито тази вечер. Прекрасните доктор Никол Кондакова и Елена Иванова от Елини Естетикс. Здравейте, дами! Истинско удоволствие за мен е да съм с вас тази вечер. Как се чувствате? Какво е настроението? Прекрасно и за нас е истинско удоволствие и чест да бъдем жури и да дадем всичко от себе си, за да изберем най-красивата и достойна участничка. За какви качества ще наблюдавате момичетата тази вечер? За мен е много важно една мис Пловдив да има харизма, да има излъчване и да са самите себе си. Най-вече това. При мен вече е единственият
и неповторим Панчо Димитриев. Той е моден инфлуенсър, многократен трендсетър на годината, ортопед, травматолог. Любимият ми. Панчо, здравей! Как си тази вечер? Как се чувстваш като част от журито на Мис България Пловдив? Наистина е удоволствие да по поредна година да бъда част и с уважаемото жури да изберем най-уникалното лице. Кое е това, за което наистина нямаш търпение цяла вечер да видиш в претендентките? Това, което не е виждано, това, което е непринудено. Иска ми се да видя нещо различно, но всичкото това да бъде наистина естествено и се надявам да го намерим. Мис България Пловдив 2026. Номер 2 Михайла Телвийска. Една вечер, много момичета, прекрасни моменти и най-вече спомени, които остават. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ако искате да сте част от следващи такива невероятни събития, последвайте страницата, поставете сърце и кой знае, може би точно ти ще бъдеш следващата мис.